Днес ще разгледаме една доста провокативна идея. Ами, ако храната, която ядем всеки ден, дори тази, която смятаме за здравословна, всъщност ускорява процеса на стареене в телата ни. Повечето от нас се опитват да се хранят по-добре, нали? Но дали някога сме се замислили, че може би основните градивни елементи в самата храна просто липсват? Какво ако един домат днес просто не е равен на един домат от преди 70 години? Добре, нека се потопим в това. Първото, което виждаме е едно число, така без никакъв контекст, минус 47%. Интересно, какво ли може да означава? Загуба на какво? Оказва се, че това е спадът на желязото в един от най-обикновените и консумирани продукти в света – картофа. Почти наполовина по-малко желязо. И както ще видим, това е само върхът на айсберга. Точно този феномен можем да наречем празната чиния. Чиния, която изглежда пълна, но от хранителна гледна точка всъщност е все по-бедна. И тук не става въпрос само за картофите, разбира се. Проблемът е системен и се развива от десетилетия, като засяга почти всичко, което слагаме на масата си. Мащабът на проблема става кристално ясен, когато погледнем данните. От 1950 година до днес, освен спада при картофите, доматите са загубили над половината от хранителната си стойност, а ябълките – почти 1/3. Това е наистина драстична промяна, случила се само в рамките на един човешки живот. И ако си мислим, че това е някакъв проблем от миналото, данните показват нещо съвсем друго. Процесът не само не е спрял, ами изглежда продължава и в момента. Нека да погледнем. Само за последните 10 години виждаме един устойчив спад. Желязото в спанакът е намаляло с 10%, а антиоксидантите в ябълките, така наречените полифеноли, с цели 15%. Това се случва буквално пред очите ни. И тук идва ключовия въпрос. Защо? Накратко, причината е в това, че съвременните сортове са селектирани да бъдат по-големи, по-сладки и по-издръжливи. Но това си има цена. Те са по-воднисти и бедни на нутриенти. А в същото време интензивната обработка изтощава почвите, които вече просто не могат да осигурят нужните минерали. Добре, храната е по-бедна. Но каква е реалната цена, която тялото ни плаща за всички тези липси? Да започнем с магнезия. Неговият дефицит, който става все по-често срещан, се проявява като хронична умора, неприятни схващания и влошена еластичност на кръвоносните съдове. Звучи ли познато? Продължаваме с желязото. Липсата му означава по-малко кислород за клетките. А резултатът – постоянна отпадналост, замаяност и онези вечно студени ръце и крака. А витамин С, той не е само за настинки. Дефицитът му означава по-слаб имунитет, по-бавно възстановяване след натоварване и, колкото и да е парадоксално, по-високи нива на кортизол, хормона на стреса. И накрая, но не на последно място, антиоксидантите. Когато те липсват, тялото губи основната си защита срещу оксидативния стрес, а това води до хронично възпаление, тихият двигател на ускореното стареене. И точно тук стигаме до същината на въпроса. Тези дефицити не просто причиняват някакви симптоми, те карат телата ни да устаряват по-бързо от годините в календара. Стареенето не е един единствен процес. То засяга 5 ключови системи. Хроничните дефицити атакуват всяка една от тях. Влошават еластичността на съдовете, нарушават метаболизма, забавят мозъчната функция, отслабват костите и мускулите и поддържат постоянно възпаление в тялото. А сега идва и стряскащата част. Изчисленията показват, че само едно десетилетие живот с тези тихи и хронични дефицити може да открадне между 4 и 8 години от биологичната младост на организма. Нека направим едно директно сравнение, за да стане ясно колко голяма е разликата в реалния живот. Сравнението е наистина показателно. През 1950 година един 50-годишен човек е имал биологична възраст на около 43 до 45 години благодарение на по-богата на нутриенти храна и по-малко стрес. Днес, заради комбинацията от бедна храна и хроничен стрес, един 50-годишен човек често има тяло на 55 или дори 60 годишен.
Когато съберем всичко, разликата е, потресаваща. Между 12 и 17 години ускорено биологично стареене в ущърб на съвременния човек. Това е цената, която плащаме за празната чиния. Така че, може би трябва да преосмислим изцяло представата си за това, какво всъщност е стареенето. И тук е важно да се отбележи, че това не са просто някакви догадки. Изводите се основават на официални данни за хранителния състав от Американското министерство на земеделието, или USDA, и на съвременни научни изследвания, които измерват биологичната възраст чрез биомаркери, като дължината на теломерите и ДНК метилацията. Всичко това може да се обобщи с една единствена мисъл. Може би най-големият враг на младостта не са годините в паспорта, а празнините в нашата чиния.